този кратък урок ще ви покажа как да използвате Data Interpreter в Tableau, за да подготвим данните си по-бързо и по-лесно. Когато импортираме данни от Excel или други източници като CSV файлове или Google Sheet, често срещаме празни редове, събрани заглавия или излишна информация. Data Interpreter автоматично почиства тези данни, като премахва ненужните редове, разпознава правилните заглавия на колоните и прави таблиците ни готови за анализ, без допълнителна необходимост от обработка. Подготвил съм един пример в таблицата Orders. Виждате как на първия ред, вместо да започнат данните, Tableau не е разпознал заглавията на отделните колони, а той си е присвоил автоматично негови си наименования на колоните. Вместо да отваряме файла, да правим промени, като например в този случай изтрием излишните редове, да го запишем и отново да го импортираме в Tableau, най-лесният начин и удобен за нас е като натиснем отметката до Use Data Interpreter. Натискаме на отметката на Use Data Interpreter и виждате как автоматично Tableau разпознава наименованията на отделните колони, без да е необходимо каквато и да е друга намеса от наша страна. Ако искате да видите какво всъщност е направил Data Interpreter вместо нас, може да натиснете Review the Results, където ще се визуализира следната таблица. На първия шит виждаме отделните промени, които са направени и по какъв начин са индексирани. Втората таблица показва оригиналния наш документ, а в четвъртия шит можем да видим какви промени е направил Tableau. Така, например, в колона B и C са направени промени и са обозначени с по-светло червено. В колона X Tableau ни показва, че първия ред го индексирал като header, т.е. първия ред е със заглавията, а всички останали редове от нашата таблица са използвани за дата. Data интерпретерът е бърз начин, за да спести време и да се фокусираме върху анализа и важните неща, вместо ръчно да почистваме данните. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за още кратки уроци по Tableau и други програми. Благодаря.